Казвам се Ивайло Борисов, част от техническата поддръжка на CAD продуктите в Ditra, заедно с моя колега Пенко Ангелов. Ще ви представим третата част, която е свързана с новостите 2018. Само за проба, Пенко, дали се чуваме? Здравейте на всички! Чуваме се идеално! Супер! Значи може да продължим. Първото нещо, с което започваме, е новости в SOLIDWORKS Electrical. Първата и най-важна новост, може би поне за повечето наши клиенти, е пълната интеграция с PDM система, която вече има между Electrical и PDM. За целта в SOLIDWORKS Electrical имате лента с всички налични команди за директна работа в PDM система. Отделно от това, вече има съвместимост с Routing Library Manager, с който може да редактирате вашите библиотечни компоненти и точките им на свързване. Имате вече възможност за отложено обновяване на промените, така че да не трябва да изчаквате при по-сложни и тежки проекти. И няколко новости, свързани с схемите и по-скоро с 2D частта на SOLIDWORKS Electrical, съответно глобални проектни атрибути, редакция на класификацията и подобрена работа с многоредовите клеми. Като в случая ще разгледаме малко по-подробно тези новости. Първо започваме с глобалните проектни настройки. Вече имате възможност да зададете на проектно ниво ваши изисквания за вида на бележките, за начин на означенията, тяхната номерация и така нататък. И това да става на възможно най-главното ниво, така че да си спестите цялата работа от това да повтаряте едни и същи настройки от схема в схема. Вече това става веднъж и оттам нататък във всяка една от схемите на вашия проект всичко това ще бъде обновено, включително и за такива допълнителни тагове и тяхната визуализация. Отделно от това е подобрен и визуализацията на кабелите. В случая може да си избирате между няколко различни вида визуализация на означенията на самите кабели и еквипотенциалите. По този начин може да си спестите доста повтаряща се еднотипна работа и да съкратите времето за издаването на вашия проект. Друго, което е ново в SOLIDWORKS Electrical, досега означението на проводниците можеше да става на база на проект, книга или файл. Е в версия 2018. Вече имате възможност да се добави и означение на база на локацията на самите кабели, така че е доста по-лесно да се ориентирате на база на означението. Другото, което е ново, е възможност за използване на неизползваните означения. Какво значи това? Ако започнете да поставяте един след друг проводници, тяхната номерация ще върви последователно 1, 2, 5, 6 и така нататък, каквато схема за номериране сте избрали. И съответно, ако изтриете някой от тези проводници и решите да добавите нов, системата досега автоматично поставяше следващия пореден номер, докато от версия 2.18 има възможност да накарате системата автоматично да провери какви са изтритите номерации и да започне да ги използва и тях, така че да нямате пропуснати номерации в вашата схема. Подобрени са опциите за сортиране, като вече може да сортирате на глобално ниво. Другото, което е, когато се импортваха DWG чертежи в SOLIDWORKS Electrical до сега, се разчиташе на това, че системата автоматично ще свърже отделните
кабели или проводници и линиите, които са в DVG чертежа, но вие можете да проверите това само визуално и по някой път поради някаква много малко отклонение между двете линии, някъде не се получаваше връзка. Е, във версия 2.18 вече може да зададете SolidWorks Electrical автоматично да свързва линиите под стойност, която вие ръчно му напишете и зададете. Така че да сте абсолютно сигурни, че вашите кабели ще бъдат свързани на 100% един с друг. Което съответно ви дава и още по-голяма гъвкавост при вашата работа. Другото, което е в SolidWorks 2018, доста са подобрени библиотеките, вече може да си създавате собствени класификации и подкласове, като допълнително към това нещо за всеки един клас, да го наречем, вие може да добавите както ново създадени библиотечни компоненти, така и да прехвърлите някои от вече съществуващите, да ги добавите в новия си клас или подклас, както решите да си подреждате библиотеките. Допълнително имате възможност към всеки един от тези класове да добавите допълнителна информация, като имате полета, както вие ръчно да добавяте информация, така и да закачате PDF файлове, които да речем съдържат спецификация за конкретния артикул, продукт или конектор, да речем. Отделно от това, когато става въпрос за кабели, вече имате възможност и поле, в което когато работите с кабели, които са с определена дължина, може да зададете тази предефинирана дължина още тук в съответно самия клас или артикул, който, към който принадлежи, така че да сте сигурни, че SolidWorks Electrical ще генерира правилно спецификациите на края. И има доста подобрения в работата с символи и тяхната редакция. Много удобни бутони и команди са изкарани на доста видимо на ниво. Като по този начин, естествено, сложните ви проекти могат да бъдат създавани с още по-голяма лекота. Друго ново в SolidWorks Electrical е свързано с клеморедите. Вече имате възможност доста по-лесно да създавате и редактирате многоредови клемореди, като може да от всеки отделен ред може да задавате отделни каталожни номера или цели групи, включително да бъдат на отделен ред. Другото, което вече се поддържа, е добавяне на помощни компоненти в клеморедите, като някакви сепаратори, да речем, които след като подредите вашите клеми, накрая ще излязат и в спецификацията, така че да знаете точно какви компоненти ще ви бъдат нужни и какво трябва да се закупи в случая. Като с тези доста удобни инструменти, проектите ви ще бъдат на най-високо ниво. С това приключваме с новостите в SolidWorks Electrical. Продължавам с новостите в SolidWorks Treehouse. Ще видите какво е първо това нещо SolidWorks Treehouse, за тези, които не знаят. И съответно какви са новостите. За целта си отварям SolidWorks Treehouse. Какво представлява това? Това е продукт, в който може в една такава дървовидна структура вие да си изградите вашата сгубена единица с всичките и под сборки и всичките детайли, преди още да сте си създали и дори един детайл. След като създадете структурата, ако тя трябва да отговаря по някакви ваши фирмени стандарти, се започва изграждането на всеки един подвъзел,
а оттам съответно и на всеки един детайл в подвъзлите. Какво е новото тук? Първото, поддържа се възможност за така нареченото zoom to area, т.е. да приближите определен участък от тази дървовидна структура. Отделно виждате всеки един от тези детайли. Директно от тук може да променяте неговите бройки, така че да изградите структурата си напълно отговаряща на вашето изделие. Новото в 2018 е, че тази структура, дървовидната, може да бъде представена и в табличен вид с штракването на един бутон, откъдето, ако ви е по-лесно, може да извършвате допълнителни редакции. Виждате името на компонентите, количеството, допълнителна информация, свързана с описанието, която може да премествате, където ви е удобно на вас. Материал, маса също е включена и всичко това го виждате в табличен вид. И най-хубавото е, че директно от тук, от този табличен вид, може да променяте и да правите някаква редакция, да речем ето така, както и на амортисьора, ако си спомняте, който промених на 3 бройките, от тук мога да ги променя на 4. И това е всичко необходимо, така че виждате и в дървовидната структура всичко е обновено и опреснено като информация. Така че откъдето ви е по-лесно, оттам вече може да се редактират, да се редактира цялата тази информация. Отделно от това, в версия 2.18 вече имате възможност да принтирате дървовидната структура, като може да получите и предварителен изглед преди самото принтиране, като може да принтирате както цялата дървовидна структура, така и само видимата в момента на дисплея част. С това приключихме новостите, свързани с SOLIDWORKS Treehouse. Както видяхте, с тези новости може да получите още повече възможности, за да управлявате вашите сложни сгубени единици. Следва нещо, в смисъл новост, свързана с PDM системата, която е доста интересна. Така наречената команда или команди, Branch and Merge, която ви дава възможност да правите копие на ваш разработено изделие или детайл, да създавате нови разработки или инженерни изменения, или някакви технологични промени от вашите подизпълнители. И едва когато решите, че приемате дадена промяна, тази промяна може да бъде свързана обратно с оригиналния файл, с командата Merge, и да създаде негова нова версия. Но сега ще видите и нагледно как става всичко това. Тук имаме един вод от една PDM система, където виждате един списък с файлове. Това е тази седалка от добре познатия ви от новостите Kemper. Какво искам да направя сега? Искам да се направи нова разработка на долната възглавница на тази седалка. Само че, тъй като не съм сигурен каква точно искам да бъде, мога да си направя едно разклонение или няколко разклонения и да ги дам на различни мои колеги, които да работят по този проект. Как става това нещо? С десен бутон, така, командата Branch. За тези, които са запознати с PDM системата, командата прилича доста на командата copy3. Тук ще си въведа някакво име. Например, тест дизайн. Тъй като искам само долната възглавница да се променя, ще
премахна всички тези детайли и ще избера само тази възглавница и ще добавя, системата автоматично да добави един суфикс на името на този файл. Натискам и копието на този файл вече ми е направено. Ако се загледате до тук, виждате, че имам три такива разклонения, като последното е това, което направих в момента. А преди това съм създал две други копия, които, например, сте ги дали, както споменах на ваши колеги, да се разработват различни варианти. В момента, в който решите, че ето този вариант ми харесва и това ще бъде финалния вариант, с десен бутон и командата Merge, PDM системата автоматично знае кой е оригиналния файл на това копие, включително и дори да сте му сменили името или местоположението, няма никакво значение това. И при натискане на бутона Merge, системата автоматично създава нова версия на нашия оригинал с копието, което вие сте решили, че ви удовлетворява. Сега, ако отворим цялата сгубена единица с цялата седалка, така, ще взема права за редакция. Ще видите, че след като системата зареди последната версия на нашата долна седалка, вече тя е с актуалния нов дизайн, което е изключително удобно. По този начин системата може да ви спести ръчното създаване на копия, възможна грешка от това, че след това дори случайно не сте оцелили актуалния оригинал, който да промените и така нататък. Спестява време и намалява шанса за грешки. Другото, което е ново в PDM системата, е, че вече се поддържа двупосочна връзка между таблиците с ревизии вътре в чертежите и самата PDM система. Как става това нещо? Ще използвам същата тази седалка и ще отворя чертежа на сгубената единица. Ето така. Където тук имам таблица с ревизии. Както виждате, мога ръчно вече да добавя един ред. Съответно да добавя означение за това, кои позиции са нови и кои ще участват в тази ревизия. И директно тук с двойно штракване с мишката мога да напиша някакво описание. Така. Така да го напишем правилно. Седалка. Лед, да речем. И вече, независимо, че аз го въведох в чертежа, съм сигурен, че когато отваря информационната карта на тази сгубена единица, ще видя, че описанието, което написах там, е абсолютно същото с това, което е в информационната карта. Автоматично е добавена датата, в която съм направил тази ревизия. И виждате, че тук ревизията в момента е с звездичка, тъй като чертежа не знае коя е поредната ревизия за PDM системата. Но когато публикувам тези мои промени, които направих току-що, така, и след това одобря в работния поток, в който се намира това изделие, така, не е нужно да са всичките, ще одобря само чертежа на сгубената единица и новия дизайн на седалката. Давам ОК. И системата автоматично
създава и вижда коя е следващата поредна ревизия, която трябва да бъде използвана. По този начин видяхте една доста дълго чакана новост от някои наши клиенти, свързана с PDM системата и таблиците с ревизии. Тази двупосочна връзка ви спестява доста работа и намалява шанса ви за грешки. Продължаваме първо да затворим всъщност третата точка от новостите, основни инструменти за проектиране, с които видяхте, че доста може да забързате създаването на вашите изделия. Преминаваме към последната, четвърта точка, осигуряване на страхотен дизайн. Тук първото нещо, което решихме да ви покажем, е един нов продукт, който за първ път излиза в тази версия. Казва се SOLIDWORKS Mage. Този продукт надгражда PDM системата, като освен, че може да направите връзка между обектите в вашата PDM система и обекти, които създавате в самия SOLIDWORKS Mage, може да управлявате вашите проекти и ресурси, както и да получавате обратна връзка за натовареността на вашите колеги, на цялата фирма, как се справя с проектите, но за целта има едно кратко видео, където може да видите една такава система. Виждате разпределение по месеци, по потребители, колко проекта кой е завършил, в каква фаза е всеки един от проектите. Отделно това, както казах, надгражда се PDM системата. Всеки един обект от PDM системата може да го достъпите от тук, може да създавате допълнителни обекти, може да управлявате вашите проекти, да ги планирате, като всяка една фаза от проекта, може да видите до какво ниво е изпълнена, кой работи върху съответния проект. Това може да го правите както таблично, така и както видяхте в таблица, т.е. графика на Гант. Може да управлявате вашите процеси, освен проекти, като тази диаграма, която виждате отдолу, може да се направи така, че да отговаря напълно на вашите фирмени процеси, да речем при някакво инженерно изменение или създаване на нов продукт. И накрая, естествено, в един доста интерактивен панел може да получите и доста лесно четима информация за това колко проекта сте изпълнили за конкретен месец, да речем. Както казах, на базата на PDM системата, върху която стъпва с SOLIDWORKS Manage, може допълнително да управлявате проектите и вашите ресурси и процеси, а отделно обект, в смисъл спецификациите, които са създадени в PDM системата, могат да бъдат допълвани с обекти, които съществуват само в SOLIDWORKS Manage, така че да имате напълно завършена спецификация и съответно да получите и обратна връзка и статистика за всяко едно ваше действие. По този начин може да елиминирате използването на няколко различни системи като източници на информация. Това относно SOLIDWORKS Manage. Продължавам с новостите в SOLIDWORKS Inspection. В първата част говорихме за add-in-а, който е към SOLIDWORKS. Тук ще говорим само за самостоятелния продукт SOLIDWORKS Inspection, в който до сега можеше да се работи само с PDF или TIFF документи, сканирани или сейвнати от други CAD системи. В 2018 това е променено и вече може автоматично, директно, не автоматично, директно да заредите чертежи, DVG чертежи или чертежи правени в CATIA, като по този начин не е нужно вече да правите автоматично разпознаване на всеки един от размерите, а може
а те са селективни, четими, така че ви е лесно да ги избирате. Допълнително към това имате и подобрения в работата с шаблоните на SOLIDWORKS Inspection, но за целта да преминем към реална демонстрация. Започвам създаването на един нов проект. Така, избирам си желания от мен шаблон, с който искам да започна да работя. И както споменах, вече не е нужно да избирате PDF или TIFF файлове. Директно избирам един DVG чертеж, който след като се отвори и системата... Извинявайте. И системата прочете всеки един от размерите, който съществува в чертежа. Ето го. Виждате, че всички тези размери, когато премина с мишката върху тях, са селективни и може да бъдат използвани за поставяне на контролни означения. За целта може да използвате нова команда, наречена Smart Extract, която е необходимо след като я стартирате, просто да кликнете с бутона на мишката върху размера и SOLIDWORKS Inspection автоматично ви поставя контролно означение. Както може да штраквате поведнъж върху всеки един от размерите, така и може да правите такава селекция, като преминете с мишката върху повече от един размер. Ново в V18, което до сега не беше активно, виждате, че тук контролните означения вървят с поредност 1, 2, 3, 4 с единични цифри. Вече може да създадете повече от една серия, повече от една серия за номерация, така, като може да изберете и второ тип значения, които да започват с 100. И това всичкото нещо в един единствен проект. Тук мога да избера пак по няколко. Ето така. И отделно от това, допълнително може да си избера и трета серия номерации, които да започват с случая 200. Всичко зависи от вашия стил на работа и от изискванията във вашата фирма. Казах, че има подобрения в шаблоните. Виждате тук отдолу в спецификацията на контролните означения, където се изтегля цялата информация, свързана с размерите, номинален размер, толеранс, автоматично се пресмятат горната и долната граница. Вече имате на база на размерите да се задава и автоматично начина за измерване, като в случая повечето размери са с измервателна машина, може и да използвате измервателна ръка, като това всичко се задава на база на шаблона, така че да не се налага вие допълнително да трябва да штракате, с което спестявате естествено и доста време. Друго, което се поддържа на база на шаблоните, директно в шаблона може да зададете какви да бъдат формата, цвета и размера на означенията при важни размери, да речем, или при маловажни. Така. Ето така. Така че с няколко штраквания на мишката да получите един пълен, напълно достоверен чертеж, с който да направите качествения контрол. Друго, което се поддържа, както казах, директно от DVG файла, може да експортнете, след като създадете контролните означения, може да експортнете цялото това нещо в табличен вид, в екселска таблица. Като новото е тук, че вече може да получите и вътре в екселската таблица, да го наречем, снимка на чертежа, който сте създали. Като допълнително може да направя и аз снимка на това, което виждате в момента на екрана и също тя да бъде добавена в екселската таблица. След като направите този експорт,
получавате целият ваш протокол в една екселска таблица. Така. Като виждате конкретната снимка, от вас зависи колко точно ще позиционирате, виждате снимка на целия чертеж с всички контролни значения и естествено абсолютно пълната информация за всеки един от размерите с неговите допуски. Поддържаните файлови формати, както споменах за директна работа, са DVG и DXF, чертежи на CATIA и на CREO. Видяхте автоматизираното поставяне на контролни означения. Видяхте създаването на протоколи с включена снимка и съответно видяхте начина, по който можете да бъдат с различни форми и всичко това да се запазва на ниво шаблон. По този начин може да сведете вашите грешки до минимум. Още нещо свързано с SolidWorks Inspection. До сега говорихме само единствено за работа с 2D чертежи. Е, вече в SolidWorks Inspection може да се работи директно с 3D модели, които съдържат в себе си производствена информация, PMI, който може да бъде създаден в SolidWorks с помощта на SolidWorks MBD. Говорихме в първата част за MBD. Но какво е другото хубаво? Тук ще си започна един нов чертеж, нов проект, където ще заредя един 3D модел директно, създаван от друг моделиер, който съдържа в себе си, както споменах, производствена информация, свързана с неговите размери, техните допуски и така нататък. Виждате, че тук по абсолютно същия начин размерите са четими, така че по най-груб начин, ето така, ако използвам споменатия вече инструмент, мога да прихвана всички тези размери с контролни означения. Тук отново важи с пълна сила задаването в шаблона на методите на измерване, на формата на контролните означения спрямо това каква е тяхната класификация. Но по-важното, което искам да се спомене тук, е, че имате управление на ревизиите. Какво ще рече това? Ако съм създал един такъв проект, вече съм си поставил контролните означения и цялата информация, която ми е необходима за качествения контрол, но съответно нашия доставчик ми изпрати нов вариант на този детайл, нова негова ревизия, предварително трябва да си запазя проекта. Аз вече мога, избирайки директно втория вариант, SolidWorks Inspection да ми даде възможност за това да избера дали да управлявам ревизиите ръчно или автоматично. Ако избера автоматично, системата цветно ми подава информация за това кои са променени размери спрямо предишните контролни означения, кои са ново поставени или кои са изтрити, като това го дава визуално както на самите размери, така и в табличния вид. Тук имам допълнително опции за това дали променените размери да бъдат апдейтнати, дали новите да бъдат поставени автоматично, дали тези, които ги няма, автоматично да бъдат изтрити или да се преизползват. На база на цялата тази информация, която съм избрал, натискайки бутона ОК, всичко е обновено, така че да съм сигурен, че вече работя с последната версия на този модел и в същото време проекта ми за качествения контрол също е обновен до последно. И да съм спокоен, че няма да има някакви непредвидени грешки. Поддържаните 3D файлови формати са CATIA V5 и CREO, като видяхте, че може да се сравняват и ревизии и да се обновяват автоматично. По този начин може да подобрите работата на вашия отдел по качеството. Набързо новостите в eDrawings. Първото, което е малко подобрение в интерфейса.
Виждате, тук имате изведени бутони. Най-често използваните обикновено Open, Save, Print и така нататък. Допълнително това има подобрения в производителността. Допълнително вече и Drawings. Има нов индикатор за това до каква степен е достигнало отварянето на вашия файл. Другото, което е ново, е, че вече се поддържат всякакъв тип ваденки, които при и етикети, които при експорт от SolidWorks могат да бъдат прехвърлени в eDrawings и тази информация да бъде четима. Включително и допълнителна информация, поставена с такива коментари. Другото, което последно е новото, в първата част споменах за нов тип неутрален файлов формат, наречен STEP AP242, който е неутрален формат, в който се съдържа производствена информация, като чертежи, бележки, чертежи, извинявайте, размери, бележки и допуски. Та новото в eDrawings е, че той може да прочита такива файлове. Така, STEP, който съдържа в себе си, както казах, производствена информация, като включително и всеки един от тези размери при неговата селекция ви дава визуална индикация към кой отвор, да речем, е прикачен той. Другото, което е, когато създавате подобен STEP формат от SolidWorks, имате възможност да прикачите към него всички негови конфигурации в STEP формат. Както виждате, тук имам няколко такива. Включително да му поставите и парола, за да го заключите. Но по-интересното е, че всеки един от тези STEP формати може да бъде преглеждан, изтриван. Ето така. Друга конфигурация на този детайл. Или да го наречем разархивиран върху като отделен файл на вашия компютър. Всичко това директно през eDrawings. Като по този начин по лесно работите с 3D модели, дори без да имате SolidWorks, трябва само да ги преглеждате. Така, следващото, което искаме да ви представим, е новостите в чертежите в SolidWorks, стандартните двумерени чертежи, но това нещо ще направи моя колега Пенко Ангелов. И сега ще дам думата на него. Пенко, заповядай. Благодаря. Здравейте от мен. Казва се Пенко Ангелов. Сега ще си поговорим за новостите в SolidWorks 2018 по отношение на чертежите, тъй като те все още са една главна част от работния процес на един инженер. И за това ще разберем какво е подобрението в тях. И нека директно се прехвърлим в работната среда на SolidWorks. Отново ще разгледаме този механизъм за повдигане на багажника на един по-модернизиран автомобил. Като в неговите модели, детайли, има вече създадена производствена информация под формата на 3D изгледи в SolidWorks MBD. Цялата информация като размери, създадена в DIM Expert, и за да не е нужно ние да я използваме, да я създаваме наново и да си губим допълнително време с същата работа, можем директно да използваме тази информация в чертежите в SolidWorks 2018. Когато маркираме един от предварително изготвените изгледи от палитрата с изгледите, забелязвате, че пред някой от тях има буквичката А, което означава, че този изглед идва от MBD и носи със себе си цялата производствена информация с размерите, които сме създали предварително. И по тази причина взимам необходимите изгледи и ги поставям в чертежа.
след което тези размери отново могат да бъдат премествани на по-удобно за нас място и по-добра позиция в чертежа. И с лекота създадохме цялата необходима документация за този един модел. И нека разгледаме и какво друго е подобрено в работа с чертежите в SolidWorks 2018. Едно ново подобрение е развитието на инструментът за информация при създаването на бележки на отворите, където вече имаме доста повече информация, като и по-голям контрол върху позицията и ориентацията на тази бележка за сложните отвори, където се събира цялата необходима информация в едно текстово поле. При работа с разрези, частични или пълни разрези, вече имаме възможност да използваме и скици, предварително дефинирани скици, както в чертежите, така и в 3D моделите, което ни позволява да създадем доста по-интересни изгледи. Като също така имаме опцията и да пренаредим щрихите, така че те да могат да се появят различни в разрезите и да станат много по-различими, когато се преглеждат някой, който не е запознат с модела. Също така, използването на скици, които са дошли от чертежа, от 3D модела, извинявайте, могат спокойно да бъдат използвани за частични разрези в чертежите, като това ни дава една по-бърза работа и свобода на действие. Ако работим върху модели, които не са създадени от нас. Също така, при създаването на спецификациите, в много стандарти и много случаи се изисква тя да бъде изписана изцяло с главни букви. За да го направим това, до сега трябваше да преминем през всеки един детайл и да изберем неговата информация да бъде с главни букви, но вече имаме възможност това да бъде извършено чрез натискането на само един бутон от спецификацията и промяната от малки в големи букви е извършена автоматично и с лекота. С тези новости ние много лесно можем да използваме вече предварително създадената информация в моделите, чрез 3D изгледите в SolidWorks MBD и автоматичното размеряване от DimExpert в моделите на SolidWorks. Има много по-голяма гъвкост и контрол при създаването на изгледи и означенията. И всеки един чертеж вече не е толкова сложен за създаване и не отнема толкова много време. В следващият модул на SolidWorks ще разгледаме и новостите в SolidWorks Composer за създаването на техническа документация за моделите, като в новата версия на SolidWorks Composer ние вече имаме възможност да взимаме много повече информация от модела на SolidWorks, като това включва визуализациите, текстурите, спецификации. Има много по-голям контрол върху инструмента Digger, който служише за много допълнителна информация, като лупа, слоеве и разглеждане на модела в много по-голяма дълбочина. И също така има и голям контрол върху анимацията, където вече ако създадем една анимация на разглобяване, можем с един бутон да създадем и нейно огледално копия, което ще създаде автоматично и анимацията на сглобяване, обратно на тази конструкция. И вече тази допълнителна работа, която се извършва за създаването на огледално копие, се скъсява драстично. И една доста интересна новост в SolidWorks Composer е, че спецификациите от SolidWorks се вмъкват в SolidWorks Composer по абсолютно същия начин, както сме ги създали, ако съществуват естествено в тези в SolidWorks, и нямаме нужда от преподреждане и създаване на спецификациите наново, а всичко, което виждаме в SolidWorks, се прехвърля в Composer. Като благодарение на тези новости, ние имаме много по-голяма лекота на работа и това, което виждаме от SolidWorks,
е абсолютно същото, се прехвърля в Solidworks Composer и се дава възможност да използваме неговите инструменти за даването на впечатляваща техническа документация и инструкции за употреба. В Solidworks Visualize, който наскоро беше поставен в портфолиото на Solidworks и е софтуер от висок клас за фотореалистични изображения и анимации, отново претърпява някои подобрения, които дава възможност на потребителите да го използват с лекота и с много по-голяма мощ и възможности. Стикерите, които идват от SolidWorks, вече нямаме ограничението в тяхното позициониране предварително, за да могат те да бъдат отворени и използвани в SolidWorks Visualize. И по този начин нямаме абсолютно никакви ограничения и използваме абсолютно същата информация, която имаме в SolidWorks, за да я обработваме допълнително в SolidWorks Visualize. Понякога потребителите искат да се докоснат до нашите модели, още преди те да бъдат произведени. И поради тази причина SolidWorks Visualize ни дава възможността ние да вдъхнем живот на нашите модели. Като прехвърлянето от SolidWorks в Visualize става напълно автоматично, като всички камери, сцени и светлини се вмъкват директно в проекта на SolidWorks Visualize и тези светлини могат да бъдат включвани и изключвани по наше желание, когато си поискаме. И също така камерите и предварително запазените изгледи, които сме използвали в SolidWorks, автоматично се прехвърлят в SolidWorks Visualize и са на наше разположение за допълнителна обработка и визуални ефекти. Както забелязвате, интерфейсът на SolidWorks Visualize е допълнително подобрен, като вече повечето инструменти са подредени в отделни раздели, структурирани и на много по-лесно място за намиране и използване. На десния бутон с мишката се намират бързи бутони, достъп до настройки на сцената, осветлението, обработка на моделите и всичко, което ни е необходимо за вдъхването на живот върху тези изделия. Инструментите за стандартни изгледи са налични вече в SolidWorks Visualize, където вече разполагаме и с 4 стандартни изометрични изгледа. И също така бутончето F или Zoom to Fit е налично и в интерфейсът на SolidWorks Visualize. И в новата версия не е нужда да сме само от тъмната страна, а може да използваме най-изчистена, подобрена, бяла и светла версия на интерфейса на SolidWorks Visualize. То говорим и за повече информация от моделите на SolidWorks, вече и материалите, които използваме и са ни познати в SolidWorks, вече са налични и в SolidWorks Visualize на ръка разстояние. Всички тези материали, които сме използвали с години, са ни много добре познати, са налични и в тази версия на SolidWorks Visualize. Допълнително, една много интересна и функционална новост е използването на обеми светлини, които могат да бъдат изобразени като платна, дискове, сфери, тръби. Имат възможността създаването на обемна светлина, която е доста ефектна и в случая може да направим и представянето на светлината като под формата на луминесцентна лампа, количеството светлина, цвета, формата на този обект могат да бъдат с лекота контролирани и променени от нас. Също така и позицията им в пространството е контролирана с лекота. И ако искаме да сменим точката на където се позиционира тази светлина върху модела, просто ще трябва да изберем нова точка от модела и съответната обемна светлина променя своята позиция. И по този начин имаме възможност за експериментиране с осветлението, докато не достигнем до един напълно истински и впечатляващ модел. Когато бъдат готови моделите, създадени в SolidWorks Visualize, ние буквално можем да дадем на потребителя възможност да се пъхне вътре в нашите модели, които сме създали благодарение на 360 градусови интерактивни изображения, които могат да бъдат представени и стереоскопично, за да бъдат преглеждани дори и на най-обикновен мобилен телефон и по този начин да разгледаме в
друго измерение, нашите модели, дали светлините, материалите, всичко, което сме използвали, е достатъчно впечатляващо. Също така, 360 градусови интерактивни анимации са възможни за създаване в SolidWorks Visualize с възможност за преход на Слънцето през 24 часа от денонощието. И по този начин анимациите и изображенията, които излизат от SolidWorks Visualize, са напълно неразличими с реалните модели. И това ни позволява ние да спестим огромна част от прототипите и да създадем изображения и анимации преди да сме произвели който и да е прототип. В някои от следващите сервизни пакети също ще бъде налична и една онлайн библиотека с хиляди реалистични допълнителни текстури и материали, които ще бъдат разработени както от професионалисти, така и от други потребители, ентусиасти, които създават доста впечатляващи текстури. И няма да сме ограничени само до библиотеката на SolidWorks Visualize, която и до сега не е бедна в никакъв случай, но ще имаме на разположение още много качествени текстури и материали. До благодарение на възможностите в SolidWorks Visualize, ние сме няколко крачки пред конкуренцията и с лекота и бързина създаваме едни оживяващи и впечатляващи модели. Като благодарение на възможностите за техническа документация в SolidWorks 2018, ние с лекота създаваме тази производствена документация и осигуряваме един страхотен дизайн на нашите потребители. Като с тези думи ние ви благодарим, че посетихте нашите интернет семинари и оставаме на разположение още известно време, за да отговорим на въпроси, ако има. Контактите моите и на Ивайло Борисов са изписани на вашите екрани, така че дори след семинарите може да пишете вашите въпроси, да ни се обаждате. Ние сме на разположение. Отново благодарим за вниманието и ви пожелаваме приятен ден!